момент, че нещо е променено. Няма. И тогава какво ще предприемете, след като нищо не е променено? И проверката показа някои... Доколкото знам, конкурсите приключиха преди седмица, новоназначените директори на дирекции би следвало да сформират екипи, да организират работата си или реорганизират работата. Резултатите ще се видят в някакви конкретни срокове. Сега друг е въпросът, че когато някой се съгласи с това, че някой не работи и след това го преназначи на същата длъжност, трябва да очаква, че това е различен човек. Не знам на какво разчита господин Чинев, че същите тези хора по начина, по който не се справяха днес, ще се справят от утре. А кои са те, може би, да не случи? То няма изключения. Те са преназначени. И доколкото аз всъщност видях, чух, прочетох, хората не са кой знае колко различни от тези, които бяха. Вие познавате ли новите лица? Нови лица, доколкото видях, има едно. Едно, да, момче, съвсем младо. И той е шеф на транспорт. Смятате ли, че може едно младо момче на 25 години да се справи с трафика в Дупница и организацията на бюджетите? А и защо Стефан Бойчев беше отстранен? Знаете ли? Той е дългогодишен така служител на общинска администрация и добре познава проблемите. Вижте, аз 20 години работя бизнес, даже 20 и искам да ви кажа опита в тази посока. А да, той е за опит. Пред един не можеш опитен служител, е два пъти по-добре млад и неопитен служител. Се научи. Категорично адмирирам подобен тип поведение, да бъдат назначени хора, които имат желание да работят. И това е начин. Ако това ме питате, да, познавам момчето, поне визуално, и съм с впечатление, че е човек, който желая да работи. Добре. А с кои назначения не сте съгласен? Че аз мога ли да кажа за някой съгласен съм при положение, че само преди месец съм казал, че тези отдели не си вършат работата по начин, по който общинската администрация, кмета и обществеността на Дупница очаква. Кои са тези отдели, че ние не можем да запомним всичко? Не, и не знаем всичко, не сме вътре нещата. Значи, с много малки изключения при отделите на Милев, където хората според мен, голяма част от тях поне адекватно вършат работа, всички отдели търпят критика. Значи общинска собственост, там се оказа всъщност, че има също новоназначена служителка. И най-вече ТСУ, където проблемите валят. Основните проблеми са в неразгледани, забавени преписки, упреци на някои гражданите за двоен стандарт. От тази гледна точка, начина на организация на процесите в общината и начина на контрол на възлагането на тези изпълнения, цялата администрация търпи критика. Така че тази нова реорганизация, дай Боже да доведе до търсените резултати, въпреки че за някои от отделите съм песимист, че ще тръгна по-добре. А какво ще кажете за шефа на просветата, Тодор Бискарич, в момента не се срещам името му, на който е възложена културата, а човека няма данни да работи тази работа. Поне моето впечатление е такова. Явил се на конкурс. Искам да ви кажа, че съм работил два пъти с въпросния господин. Единият беше по повод срещата с младежите, организирана от Ян Катарчета. И съм с отлични впечатления. Вторият път беше преди година някъде, пак по някакво културно събитие. Нямам впечатлението, че човекът не се справи или че няма нужния потенциал. Пак казвам, не го познавам, за да съдя.
Аз мога да съдя само тогава, когато видя, че една преписка е забавена в, за депозиране в областна управа или че гражданин дойде с проблем, който не е решен повече от 10 месеца и неговата преписка не е получила отговор или е изгубена, недопустими неща. От тук нататък за качествата на хората изобщо не мога да съдя. Пак повтарям, организацията на един процес е този, който дава резултат, не хора. Един човек в процеса е нищо. Ако този човек знае, че приема този документ от лицето Хикс и го предава на лицето Игре, то той няма нищо какво да направи. Има наредби, има закон, може да сложи резолюцията само съгласно закона. Това нещо се регистрира в програма, минава в следващия ден при следващия служител, на третия ден се отговаря на гражданина или на жалбоподателя или на който и да била институция или инстанция друга. Когато тези взаимодействия и организацията не е на нужното ниво, колкото и да е грамотен и способен човек, няма как да бъде реализиран. Затова пак казвам поздравления за това, че господин Чимеев организира конкурсите. Но пак, ако същите тези хора създадат същата тази организация, към която аз бях критичен и съм критичен, резултатът ще бъде нулен. Затова не ме питайте за качества на хора. Питайте ме за това какво ще организират те като процеси и взаимодействия помежду си. Точно това питах за професионалните му качества, не лични качества, защото аз не мога да го коментирам, разбрах от това, че... В личен аспект съм с отлични впечатления, без да мога да съдя за широките му професионални умения. Доволен ли сте от първите стъпки на управителя на болницата, Росен Тимчев? Ами, нищо различно от това, което очаквам. Пак повтарям, аз този човек го познавам. Предложението на доктор Сухолов в първия момент, макар и екзотично, в следващия момент ми прозвуча съвсем адекватно. За това, защото точно такъв тип, такава фигура е нужна на болницата, за да направи здравата основа, така се каже. Да бъде равно отдалечен от всички интереси и в същото време достатъчно рязък, така че да може да не се съобрази с ничи интереси и да въведе някаква относителна правда там, на база, което всъщност тя да стъпи на здраво и тръгне да се развива в правилна посока. Всички стъпки, които той прави в момента, аз бях сигурен, че ще ги направи в момента, в който депозирах докладната в общинските съвет. И няма да са единствените, съм сигурен. Все пак има 6 месеца време.